Филм на Стоил Димитров, втория всъщност, направен с много малко средства и със сигурност има още какво да видим от него. Сега ще си говорим за една истинска история от Холивуд. Първият режисьор, който снима нискобюджетни еротични филми в Америка, за мен беше изненада, е бил българин, казва се по-американски Стивън Апостолов, преди това е бил Стефан. Режисьорът Йордан Тодоров и продуцента Мартичка Божилова разказват тази история в документалната лента "Татко снима мръсни филми", която ще излезе в София Филмфест. В началото започваме с клипче от това, което са направили. Please, sir, I'm in trouble. Trouble? In my class? It's about her grades, sir. It was cheap and accessible. I knew that with this film I could compete with the majors. That was what I was looking for years. So I said I will make a rocking, good sexploitation picture. Oh, Professor. I was 18. It was through this agent, Helga Thu. There were little film on me that Hal took. And Stephen saw those and he hired me just from that. I arrived on set. What? I mean, it was just chaos. I thought there was going to be first, I was going to have, you know, like a choreographer or something. No. There I was. In a dungeon. I was being led by these two guys. They take slaves and they beat them for a living. I mean... Добро утро и на двамата. Ние понеже почнахме да си говорим мръсни подробности за филма, още по време на тези кадри, които виждахте. За съжаление, може би на някои от зрителите на предаването закрихме кадрите с гредите, но ако искате да ги видите в целия им блясък, това може да стане на София Филмфест. Добро утро и на двамата. Всъщност жената, която говори като еротична кралица, е българка. Тази жена, която е вече на възраст. Тя има български произход, но всъщност не говори български и всъщност американска холивудска актриса, която е почнала кариерата си с еротични филми, тя е била стриптизьорка, модел и всъщност първият филм, в който се е снимала, е "Оргията на мъртвите" на Стивън Апостолов. Разкажете за този човек. Българин, който заправи кариера до момента, в който не излиза в Холивуд откровеното порно, когато той залязва реално. Да, Стивън Апостолов, както ние го наричаме, може би най-успелия българин в Холивуд, за когото не сте чували, тъй като за мен е все още пълна загадка как в ерата на интернет името му може да е абсолютно непознато у нас. Може би причината за това е, че той винаги е работил под псевдоним заради филмите, които е правил. И това е причината да е абсолютно непознат в България. Каква е историята му, неговата история? Историята му накратко е доста драматична и превратна. Значи той първо лежи в български затвор по обвинение в тероризъм, като тийнейджър още влиза в затвора. След това избягва в Истанбул, оттам в Париж, после в Канада и накрая се озова в Калифорния, където започва да прави еротични филми. Кога напуска България? Всъщност, кои години се случва това с него? Значи, неговото бягство се случва в края на 40-те години, когато той е на 18 години, все още тийнейджър. Но основната част от живота му минава в Холивуд, където той снима еротични филми. Ти как попадна на тази история? Аз попаднах на тази история съвсем случайно. Като потребител? Не, аз по това време работех в един от големите седмичници и съвсем естествено търсих интересни истории за разказване и един приятел веднъж ми написа един доста загадъчен имейл. Защо не провериш кой е снимал еротичните сценарии на Ед Вуд? Ед Вуд е другата голяма фигура в нашия филм. Той е много известен американски режисьор на нискобюджетни научно-фантастични филми, който е бил травестит, екстравагантна личност. Имаше филм преди 15 години с участието на Джони Деп. Така, аз проверих кой е снимал сценариите и попаднах на историята на Апостолов. Вярно ли е, че Куентин Тарантино се е вдъхновявал от филмите на Стивън Апостолов? Това е истинска история ли? Да. Куентин Тарантино и Робърт Родригес, те са всеизвестни с това, че са маняци на тема B-movies, така наречените, т.е. нискобюджетни, нискокачествени, но в момента култови филми. И те всъщност взаимстват цялостната естетика, това, което видяхте и на кадрите, взаимстват в техните филми.
А и в момента тези филми са култ по целия свят, имат последователи, хората колекционират постери, въобще разменят си филмите, така че беше интересно да узнаем, че има българин замесен в това. Вие разказвате биографично неговата история, така ли? Да. По някакъв начин през кого? През историите на хора, които са го познавали? Всъщност историята до голяма степен е разказана от самия него, чрез глас зад кадър и също така от хора, които са го познавали, което е най-странното, че те дават абсолютно различни версии на неговата история и никога човек не може да бъде сигурен дали нещо се е случило или не се е случило. А той е жив още този човек, така ли? Той, за съжаление, почина 2005 година, така че няма как да види филма, който е направен за него, но аз мисля, че сме се доближили максимално до истинската му житейска история. Колко филма прави той в Холивуд? Той прави 16 филма за 20 години, което е една доста голяма цифра по всякакви стандарти. И става милионер от това нещо, или? Той става много успешен. Всъщност прави тези филми в Холивуд и по типичния маниер изпълнява американската мечта. Накрая финишира... А тези кадри, това той е смисъл неговото семейство ли? Да, това е неговото семейство. И това беше той в началото? Да, това е неговото дете, такива кадри от домашен архив. Въобще филма е много богат, страхотен материал имаме в филма. Изпълнява американската мечта в класическия вариант. Източноевропейския мигрант, който... Намира нишата и успява и всъщност финишира в най-успешните си години с имения в Холивуд, с Пурата, с Кадилака, на който има номер с изписано неговото име. Всичко това го има в филма. Сега има наследници. Неговия син ще идва за премиерата на филма. Да, неговия най-малък син Кристофър. Той има общо 5 деца, плюс едно осиновено. Кристофър ще идва специално за премиерата на филма, който е посветен на баща му и също така държа да подчертая, че за първи път в България ще има официална премиера на най-известния филм на Стивън Апостолов, "Оргията на мъртвите", който се води първи еротичен хорор мюзикъл в света с участието на Надежда, която току-що видяхме. Това е първото публично показване на филм на Апостолов въобще откакто той е започнал да прави филми в края на 50-те години. Ти започна да ми разказваш всъщност за Надежда, която е направила също своята кариера в такъв тип филми, или не? Не, всъщност тя започва като всяка една млада, красива жена по това време, която искала да стане актриса. Нейната история е много интересна. Започва като модел и като стриптизьорка. Тя всъщност е танцувала с групата Дорс в баровете. След това участва в еротични филми. Вероятно е пробвала много наркотици. Най-вероятно снима се за Плейбой. След това обаче тя прави класическа кариера в Холивуд. Има си агент, участва в редица филми в такива епизодични роли и до ден днешен се снима в Тоест минава от светлата страна в един момент. Точно така. Аз искам да допълня по повод това, което питахте. Искам да подчертая, че на времето, 60-те години, сексплойтейшън филмите са били абсолютно легитимен начин човек да влезе в истинското кино, в голямото кино. Тоест оценявани високо, така ли? Не бих казал оценявани високо, но някакво стъпало, което е, така да се каже, необходимото зло за някой, който иска да началото, необходимото начало, да. И в повечето случаи това, че някой се е снимал в еротични филми в началото на кариерата си, няма нищо общо с неговите актьорски способности по-нататък. Ти представяш и още нещо на София Филмфест, за което разбрах преди малко, но звучи любопитно. Филм за Симеон Сакскобургготски. Да, това е последният филм на Андрей Паунов, който се казва "Момчето, което беше цар", който също продуцирах, така че с 2 големи премиери на София Филмфест. Каква е историята? Смисъл по, как да кажа, аристократичния начин е разказана, с необходимото страхопочитание от фамилията или... Не, според мен разбира се, трябва да дойдете и да видите, но това е съвсем трета гледна точка, нещо, което е типично за стила на Андрей Паунов и въобще на нашата артистична група. Филма е за царя, обаче и за неговото царство.
Защото докато има цар, има и царство за всички нас, за това, което ние сме направили и това, което ни се случва и защо ни се случва, без, разбира се, да даваме отговори. Просто задаваме въпроси. Той с определена ирония, може би. С ирония, с чувство за хумор и, разбира се, с не страхопочитание, но това е един невероятен живот и си струва да бъде разказан. Добре, благодаря ви много за гостуването. Мартичка Божилова и Йордан Тодоров за 2 премиери на София Филм Фест. А вие останете с тази неделя. След малко гостува Надежда Неински.